Здравейте! Кой съм аз, питате ме? Аз съм Любен Диоксин и все по-погрешно, когато става дума за писане, се самозаблуждавам, че съм най-доброто произведение на баща си. Думата, която писва най-точно състоянието ми, когато пиша, е веселие. Понякога дори и сам се смея на щуротиите, които измислям. Темата, която не ми дава покой, интересувате се вие, темата е много сложна и тя е: може ли бръснатлен окъм да обръсне котката на Шрьодингер? Сложна тема. Къде и кога пише най-добре? Интересувате се по всяко време, навсякъде, сутрин на компютър, през деня, в парламента, в таксито, на малки специални тефтерчета, които си нося. Даже дори имам непромокаем тефтер, който нося на дайвърската яхта, когато съм нагмуркан, за да мога да си пиша и в него. Друга форма на изкуството, която усеща много близка до себе си, това е изобразителното изкуство. Аз имам една хитровна колекция, събрание на художници на изиски и смятам, че това, което правят те, е най-близко до това, което правя и аз. Каква е връзката ви с публиката, питате ме вие? Мисля ли за читателя, когато пиша? Абсолютно мисля за читателя. Аз познавам лично и петимата си читатели и мисля постоянно за тях. Пиша специално за тях. Ако трябва с едно изречение да кажа защо пиша, бих повторил пиша, защото не мога да не го напиша. И това ми създава много ядро. Благодаря за вниманието.